Solo на Мани! Динамика, динамика! Чакай менто, на 7 октомври, понеже ще свириме Дене Пазарика, сега оркестъра, пускай да пееме за всички за него, Павле, Павле! Айде! Айде, оригинално, Павле ми пие! Пусти тази ръжичка да изсъхне! Пусти! Мето, бабуки от селото! Yes. Айде, оркестър, сте в чобет! Айде, Павле, Павле! Абе, пусти то, еле, Господи! А, така! Сега, сега.
Оркестъра до 6-ти клас учи. До толкова сме учили, до 6-ти клас. Иди нагоре, комоната, нагоре! Още ми резонатски! А така, соло, бравани, соло! Това е Радомирци! Казваме да шема Радомирци! Пускай лайф от нашия телефон, дълги! Е сега, чакай да пустим лайф от наша страница! Батко Иван знае! Да кажем къде се намираме! Пускай лайф! Готово ли, Гуги? Горе лъж от нам! Айде! Степчо шоу, вулкани шоу! Така! Радомирци номер едно! И нега казваме за шефа на Радомирци Митко! Yes! Дами господа! Пристигат 100 евро! От шефа! От Митко Радомирци! Шефа, значи да кажем и по мене се намираме при Матко ми Иван! Матко Иван къде? Ето го снима Матко Иван, снима! Ето това е шефа момента! Шефа Матко Иван е това! Още 100 точки пристига. От шепа, ние сте при Иван Радомирци, шепа и още една пара от Митко, шепа, 100 евро, момчета. На оркестъра, горе клавири, чупувайте паравани, клавири, апаратури. Оу, направете път на шефа, на шефа, и учете се от шефа, от шефа. Как се прави пачки, пачки, кеш, кеш, кеш. Шефа много бачка, бачка, бачка. Жените нощен ги бачка, бачка. Кой е шефа? Прави си кефа. Деш! Екале, кале! Радомирци! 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 Хо! Направете път на шефа, на шефа! И учете се на шефа от Питко! Той е шефа, прави си кефа! Деш! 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 Радомирци! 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 Пристига на Иван Гошо, брат му, най-големия брат. Бате Гошо. Внимание. Не е шеф. Той пабаря си Германия. Шефи. Първо Англия, сора Германия. Той е човека, който докарва последни модели коли тук в България. И в момента кара най-силното БМВ! 5000 кубиха! 100 точки! Пресига. Най-силното БМВ! БМВ! Същата мелодия. Да, за най-силното БМВ! За най-силното БМВ, Радомирци! Който до сега не ма, който го мине на старта, няма да го бебе. Хайде, хайде, мо брат, за най-силното бебе.
Ой, пиролан. Едва не съм прав, а дошо. Метро. Та и ли си съм прав, пирола. Ой, я мари враненге. Она е барва нека и краден, она е чужи воротен. А да я си най-силно фамилия Косови, Винджар ни едно цело свето. Елени, елени, най-силното бенбе с най-големите коня. Менто! Да, мисля. Имаме обаждане. Ало. Айде! Минава. Перото груп! Перото груп! Esta coña, Raíz y Blanca, Blanca.